Режисьор Антони Догон. Пътешествие до Мексико. Днес всички в селцето на плотчетата са много развълнувани. Всички знаят, че пак работи денонощно над някаква нова машина. Но каква точно? И какво прави и тя? Чудя се какво ли е изобретил този път пак. Надявам се да е машина за правене на торти. Да видим какво прави пак. Всички говорят за новата машина на Пак. Някой мисля, че ще прави дъжд. Други, че е сауна. Но това са само предположения. Предлагам да отидем и да видим. Пак, идваме ти на гости. Влизайте, вратата е отворена. Господин Ягода, радвам се да ви видя. Искам да ви покажа машината си. За какво е тя? Това е машина за пътешествия. Каква? Мога да ви транспортирам навсякъде по света, моментално. Тествал ли си я вече? Убеден съм, че работи, господин Ягода. Нещо ужасно. Какво става? Какво има, Кумба? Един облак от скакалци идва насам. Скакалци? Да, скакалци. Това е ужасно. Хиляди са. И където и да отидат, изяждат цялата растителност. Вече са причинили много опустошения. Сега вятърът ги издуха в нашата посока. Знаеш ли колко време остава, докато тези скакалци стигнат до тук? Не повече от 24 часа. Нямаме време. Трябва да евакуираме жителите и да се скрием. Но ако успеем да променим посоката, сме спасени. Нямаме възможност да променяме посоката на вятъра. В Мексико има един ацтекски камък. С него можеш да направиш каквото си поискаш с вятъра. Слушай пак, може ли някой да използва твоята машина и да отиде до там? Може би си струва да се опита, ще я подготвя. О, толкова тихо и спокойно. Роли! Кумба е в работилницата на Пак с съветниците Смокиня и Ягода. Мисля, че става нещо сериозно. Спокойно. Ако нещо става, можеш винаги да разчиташ на факта, че великия Роли ще намери решение. Това е. Готова е за тръгване. Аз ще започна броенето. Чакай малко. Как ще се върнеш? Не се притеснявай. Програмирано е да ме върне до 24 часа. Всички назад. Финалната фаза започва. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Не се притеснявай, тук сме. внимавайте! Ти глупав, Роли. Спри, върни ги. Невъзможно е. Машината няма да ги върне преди да мина 24 часа. Откъде се появи целият този пясък? Това трябва да е мексиканската пустиня. Пустиня е страхотно. Може да се загубим в нея. Единственото нещо, което може да се загуби, е моето търпение, ако някой не ми каже как се озовахме тук. Вижте, това е езеро. А по пътя ще ви разкажа за камъка на ацтеките и неговата магия, която може да ни спаси от скакалците. Бодилче, какво правиш? Чувствам се като у дома, пускам корени. Излез оттам веднага, глупаво бодливо същество, и престани да правиш глупости. Страхотно блъчета, трябва да кажа на Монкус.
И къде е този специален камък? Буенос диас. Това е кактус. Не се ли познаваме? Ти не си ли бодилче? Точно така. Аз съм твоят мексикански братовчет Бодилчито. Радвам се да те видя. Не те помня. Ами, аз пък помня, че ти все се губеше. Май сега си загубил и паметта си. Но не съм си загубил будлите. Здравей! Тук ли живееш? Не, идвам до дупката с вода да се заредя. И с какво се зареждаш? С енергия. Просто седя, пия и не правя нищо. Това звучи добре. А вие, какво ви води насам? На вакансия ли сте дошли? Търсим останките от ацтеките. О, да, чувал съм за тях. Нашият браснар знае къде са. Последвайте ме. Не вървете толкова бързо. Не искам да загубя всичките си запаси. Как бихте желали будлите си, господине? Не днес. Моите приятели търсят останките от древните ацтеки. Казах им, че ти може да знаеш къде са, нали? О, да, сеньор. Мисля, че останките са под горските хълмове. Разбира се, горските хълмове. Ако искате, мога да ви заведа там веднага. Внимавайте, сеньор, там има някакви хора и следователи да не ви видят. Изследователи? Откъде знаеш? Пише във вестника. Може ли да погледна? Това е моето семейство. Най-после ги открих, ура! Видя ли? Когато пътуваш с роли, се случват хубави работи. Ей, вижте, това ли са останките? Сигурно, защото сградите изглеждат много стари. Да, приятели, това са останките. А това е стара ацтекска реклама. Да, загадната ацтекска храна. Хепи чихуахуа. Татко! Мамо! Ей! Ей! Кумба, чакай! Ей, какво става? Изглежда са пропаднали през врата капан, но не се тревожете. В тези стари ацтекски останки има много коридори и проходи, изходи и входове. Сигурен съм, че ще се измъкнат. Но как ще открием къде са отишли? Ами, мисля, че най-добре е да останем тук и да изчакаме да се появят. Нали? Не, аз отивам да ги търся. Добре, щом настояваш. Фанаха се в един от моите капани. Днес ще ядем плодова салата. Кумба, за да се измъкнем от тук, трябва да използваме това. Кое? Главата ти? Не, Кумба, да използваме будлите ми. Това е чудесна идея. Мога ли да ти помогна? Хайде, побързай, размърдай се. До никъде няма да стигнеш този мързел. Добре дошли, приятели. Мункус. Да, Монкус съм.
Какво искаш? Кажи най-сетне, какво искаш? Власт, това е което искам. Хвани ги! Хайде, Брус, хвани ги! Слушам, велики Монкус. По-бързо, той е точно зад нас. Ако ни хване... Ще си изпатим! Чакай малко, имаш ли разрешение? Разрешение за какво? Не мога да повярвам. Разрешение за какво? Ще ти кажа. Разрешението, което трябва да имат горилите, за да преследват кактуси и ананаси през тези стари ацтекски коридори и проходи. Имаш ли такова разрешение? Не. Добре. Първо трябва да проверя колко си силен. Ще удариш 2 пъти стената с левия си юмрук. Сега. Добре. Сега ще проверим дали можеш да броиш без да гледаш. Затвори си очите и брой до 100. Сега. 1, 2, 3, 4, Поздравления! Време е да тръгваме. 9, 10, 11, 12, 77, 78, 79. Къде са тези плочета? Глупако, оставил си ги да избягат. Ама шефете казаха, че трябва да имам разрешение. Не искам да чувам оправдания. Ела в контролната стая, ще ги хванем оттам. Мисля, че успяхме да им избягаме, буди очито. О, не, има 2 пътя. По кой? Инстинктът ми казва, че това е верния. Добре, да вървим, амиго. Сега, добре нарязан ананас. Ще го хапна за десерт. Буди очито, защо избрах този път? Ето, буди очито, казах ти, че това е правилният път. Нищо. Все още имаме другите двама. И изследователите. Погледни ги. Нямат представа, че се намират във властта ми. Толкова е странно. С цялото това копане трябваше да сме се измъкнали досега. Кумба, не се притеснявай. Продължавай да копаеш и се довери на чувството ми за ориентация. Върви плътно зад мен, буди очито, сигурен съм, че ще можем да се измъкнем от тук. Унищожи, унищожи, унищожи. Унищожи, унищожи. Унищожи. Унищожи, унищожи. Аз ще го успокоя. Що? Жи. Защо му даде вода? За да раздяса. Няма да спреш моя робот толкова лесно. Хвани ги! Сега! Какво чакаш? Мърдай! Хайде! Какво стоиш? Хвани ги веднага! Плоче, плоче. Ей, буди очито, какво правиш? Сега не е моментът да пееш и да свириш на китара. Смиря за този страхотен танцор тук. Аз, страхотен танцор, аз.
Разбира се, че си ти. Веднага се разбира. Имаш чувство за ритъм и тяло на танцор. Наистина ли мисли, че мога да танцувам? Разбира се, че го мисля. Моля. Наистина съм страхотен танцор. Наистина мога да танцувам. Поддържай ритъма, танцувай. Танцувай. Аз съм страхотен танцор и знам как танцувам. Нека срутим къщата. Да срутим къщата. Не мога да повярвам! Как го прави той? Не мога да гледам! Няма проблем, мога да сменя канала, шефе. Брус, какво ще правя без теб? Ритъма движи тялото си с музиката. Движи тялото си. Глупав робот! Полудял е! Ще разруши всичко! Да се махаме! Да не забравя това! Не толкова бързо. Хванахме те, маймуно. Така ли мислиш? Какво криеш там? Това е един стар ацтекски камък, с който мога да контролирам вятъра. Този камък е наш. Дай ми го веднага. Само се приближи и ще срутя покрива върху онези изследователи. Всъщност мисля, че ще срутя покрива върху тях така или иначе. Не! Да! Ето! О, не! Икатак сук. Ураган ще отнесе скакалците далеч от селото на плотчетата и тези две космати същества далеч от мен. Довиждане! Буди очито. Ти не кара този робот да танцува прекалено добре. Покривът пада. Знаеш ли, мисля, че си прав. Дойде време да си тръгваме. Какво? Това беше гласът на дъщеря ни. Но как е възможно? Сигурно си въобразяваме. Водилче, изпълнихме мисията благодарение на братовчет ти. Мисля, че трябва да празнуваме. Този будилче пак изчезна. И взе приятеля си с него. Будилче кактуса, той се изчезва. Трябва да се върнат всеки момент. 24-те часа изтичат.
Радвам се да ви видя, приятели. Как беше в Мексико? Открихте ли ацтекския камък? Разбира се. Аз казах магичните думи. Но Кумба е много тъжна. Видя родителите си, но не можа да се срещне с тях. Гледахте Пътешествие до Мексико, епизод от серийния анимационен филм Плотчетата.